Борисова се намира в село Зверино, за да ви срещна отново с бащата на 9-те деца, две от които бяха изведени от социалните заради лоши условия на живот. Един човек, който изоставан от майката, тя изоставила и децата си и се грижеше сам за своите 9 деца. Две от тях най-малките бяха изведени. Човекът се обърна към Нова телевизия с призив: помогнете ми, искам да си върна децата. Сега имат много новини около тази история, така че Биляна ще ни ги разкаже. Ще запази ли децата? Да видим. Биляна, здравей! Добро утро! Аз се намирам в нов дом. Сега самият Румен ще ви обясни къде се намираме, но домът е нов, нов покрив имат над главата си. Едно от условията на социалните работници за да отнемат трите му деца, две момиченца и едно момченце, защото нямат стабилен покрив над главата си в предишната къща. С благодарение на зрителите на Нова се събраха достатъчно средства Румен да си позволи да си купи нов дом в близост до стария, но нова къща огромна, която да поеме всичките деца. Тук е и собственичката на къщата Галя. Добро утро. Добро утро. Сега всъщност в ефира на Нова, вие ще му връчите ключа, нали? Да, и за което съм много щастлива, че мога да помогна на децата да се настанят, да живеят в нормални условия. Вие сте направили един жест към него. Да, може да се каже. Намалих от цената, която продавах къщата. 3000 лева. След като сте разбрали неговата история. Да, да. Свалила съм му тази цена, за да може да си направят нещо допълнително, каквото си поискат. Добре. И да помогна на кампанията. Все пак това е с дарение от много други хора, такива доброжелателни като нас. В такъв случай вие участвате. Дайте му ключа сега. Ето, заповядайте. Благодаря. Щастлив ли си? Да. Този ключ какво означава? Този ключ означава много за мен. Радвам се, че децата вече имат дом, за който, нали, за бъдеще са мечтали. И аз най-вече да бъдат радостни и щастливи. Нека малко и да се разходим с теб, за да покажем и на зрителите колко стаи има този дом. Всички ли деца ще имат стая? Да, идеята ни е всичките... Да покажем. Идеята ни е всички деца да имат стаи и така ще бъдат... Ще има ли? Ще бъдат и същевременно собственици всичките на цялата къща. Ще имат ли всяко дете стая? Да, разбира се. Ето, тук, ей, здравей. Ще избрали си вече твоя стая тук в къщата? Какво искаш да има в нея? Само една стая. Една стая играчки да има ли? Да. А ти избра ли си твоя стая? Да, избрах си. Ще си имаш ли твоя собствена стая? Да. Добре, ето ги. Какво се случва и с другите три деца? Аз казах, всъщност говорих с социалните, да отидем и нататък. С социалните те не искаха да дойдат тук, но какво се случва с другите три деца? Кога ще бъдат те отново при вас? Това е основният въпрос. Имаш си вече постоянна работа? Остава да пуснем молбата за реинтеграция. Имахме едно условие още да изпълниме. Това ще бъде евентуално в седмицата, която предстои. Ще го имаме и това на лице. Имам вече предоставен трудов договор като работещ. Едно от условията пак сме изпълнили и предполагам, че в кратък срок това, което изисквате от нас, ще се изпълни. Колко време? Имаш ли срок? Знаеш ли? Ще ви ги върнат? Предполагам, че като изпълним всичките тези условия и реинтеграционната молба тече вече, няма да има за какво да се притесняваме за бъдеще, да. В най-кратък срок. Тоест ти си изпълнил вече основните условия. Да. Основните условия, които... Аз вчера, след като разговарях с социалните, те казаха, че щом има Румен вече нов дом, ще дойдат тук, ще огледат, ще трябва и да минеш и един курс обучителен и след това в надяваме се до Великден да вече семейството да е пълно. И ние също това очакваме на Великден вече децата да бъдат при нас. Всичките да бъдат събрани и да живеят наново нормалния си живот, както са живели до сега.
Тук при нас има и един училищен психолог, както и един ученик от 12-ти клас. Заповядай само, Румене, те ще ти дадат и сума парички, които са събрали от училище. Това е за сега от тук. Много се радвам, че в този прекрасен ден получаваш ключа на твоя нов дом. Искам от името на Средно училище Иван Вазов, град Вършец, да ти подаря една икона, която да вярваш в доброто, която да пази семейството ти, и една сума, която за много кратко време успяхме да съберем. Искам с нея да направиш нещо, което ще бъде полезно за децата. Разбира се. Вярвай в доброто. Биляна Борисова и тази трогателна сцена от село Зверино и новия дом на бащата с 9 деца.